Поздрав хора, аз съм Стоян и днес ще играем House Slipper. При да започнем искам да ви кажа да се абонирате за канала, да следите по един палец, да коментирате твоя харесо и да го сподели с ваши приятели. В момента сигурно сте очаквали Minecraft или Вок. Но истината е защо няма Minecraft. Интересен въпрос. Някой си го задал. Или някой ще каже не. Но все пак ще обясня за тези, които не знаят. Значи, слушай са. Поне знаете, че когато тук някъде ще ви се появи пък последния клип на Minecraft, където записах от стария ми телефон. И знаете, че след като нали, мирахме този клип, след това почнах да играя пак Minecraft на този телефон. Но някакви нови светове, всякакви такива. И последния след пак го изтрих като идиот, но няма значение. Оправих Minecraft. Тъж се игра само, но иначе на нея лаш снимам, когато си оправя на телефон, няма да е скоро, но и правим пауза. Извинете хора, ама няма правим пауза на играта. Докато си оправя на телефон, сега ще кажа, дай бобро събере пари. Ама и аз раз ще живея все пак. Се оправи се пак, ако нещо вече не ми се занимава да събирам пари, ще си играем. Но House Slipper, си очаквайте влогчета. Също така, кога утре е четвъртък, утре ще търся някаква нова игра да играем, да заменим с Minecraft. И да. Ами, мисля да се върна след малко, за да си докарам малко парички ви. И връщам се точно една секунда. И, драги зрители, имаме 1395 долара. Идем около може час или половин час да направите Майнгизи, направих три мисли, направих специално за вас. Точно. Сега, няма си не са човека на дреб. Повършитно е. Извинявам се. Събрах. Аз се смечувам. Готово. Така, искам да си купя една вана. Ще ефтинко, защото няма парички. Така. Може па да работи, бе. То не тече, ама е яко. Що го изгледа. Фу. Моля го бъдам преда... Ох, добре, няма го купуваме. Това е хубаво, ама не. Ще се А! Е, той! Той! Ох, майко ми. Всичко е скъпо на този свят. Добре. Добре. Кай. Пуме. Това е едно ефтино. Това взимаме. Че малко тук. Та баня е малка. Ах, си спомням, бях купувал, бе, брат. А! Той! 195 долара, идеално. Свършено. А, огледало?
Аз за това ли работих, бата? Няма ми стигна даже и парите. Вправа е. Малко искам... Колко пари това беше? А... Та... Все едно, аз съм тапак. Такова, търса от тия лампи, къде отгоре ги слагаш. Това ли? А, ето го бе, майко мило. Ето го. Един кенев да вземем сега. Ей, кенев, 100 лявът. 100 лява. Кад за у нас. Малко, как скахте я? Някакви бутончета ли трябваше да слагам? А то си има лъвът. Така, тролият на Артия. Мога ли, искам да разбера, мога ли да ги слагам? Yes, мога начи. Мога вече. Това е хубаво. Та, упси дейзи. Та фак. Този начин. След това, това нещо. Ще съберем всичко, бе. Май ще съберем. Как няма съберем? То, това е като цяло. Така. Ей, има още работи, хора, какво смисли. Перални ще разе. Може би друг път. Да, айде друг път. Бойлер. Бойлер. Аз нямам толкова пари. А, има бе. Те малките. Те скъпи. Аре, друг път ще вземем. Килим. Ето по този начин си правим... Правим микрофона, за да не заглуша нещо. Сега сега в момента съм без слушалки и... Добре. Ага, добре, много добре, браво. Нещо ми е, много ми крива системата. Направо на перония. Също ще взема по-ефтината. За жал ще трябва да махнем този килим. А, имам идея! Имам идея. Слагаме го до нея. Та, в принципи, някакво такова. Добре, така, завъртахме си бюджета. За сега ще го оставим така или не, ще го сумим. Не мога просто. Това за мен... Добре, няма да го си имаме. Че скъпо. Това е перфектно. Може би някакъв друг път. От, това е яко. Това ме кефи. Добре. Радиатор, значи едно радиатор, че ще се... И са лампи. Ключ. Дай да видим един ключ. Колко време сте на клипа? Около 7 минути. Ще гледам горе до пак 10 минути някъде. Така. Въпреки, че това нещо не върши никаква работа. Да го има, нали? Деца вика. Така лампи. Че с
А, лунички, има ли лунички? Ще ми е интересно, то не е мринките. Това ли са? Това са луничките. Колко пари това нищо? Оф, добре. Спотвам 200 долара. Та... А, бата, то останало и това да мога. Осветява по някакъв начин, наистина си осветява. И нямаме никакви пари, бате. И радиатор такова имаме. Това не върши работа. Такова имаме. Тук перална само трябва да сложим. Имаме си такова. Тук нещо сух. А, имам идея. Като вземем парите, можем да сложим... Да речем... Това! Събирали се? Ето така. Чакай. О, идеално се събира и ще мога да... Примерно да си сложа... Такова, как се кажа. Работи да ги наредим. Да, това е добра идея. Мисля, че съм доволен. Аз съм готов, освен перална и тяра да нареда щуротийките. Съм готов. Тук... Средата няма слагам въобще... Това е уникално, бебата, уникално. Ами, ваша е тъмнела, смисъл... Какъв да е, освен друг тъмнела, бате. То останало да тъмнела на... Вънка от там нас, тук на тревата. Какво оставате? Какво искаш, бе? Дай сега направим тъмнела. Ми харесва това. Как да го направя така, че се едно... Че се... Къ... И... Я още една снимка. Или, какво ще кажете? Да не аз да има. Предпочитам да няма само. Това да е снимката. Я да видим. Мани се, бе. Махни се. Да видя как се държа тук. О, уникално, бата. Ами това беше от мен за днес. В смисъл, имаме клип днеска. Бате! Не, това е уникална стата. Това е уникално. Следващия клип. Съберем парички за тия двете. След това се пренесочвам тук, като сме готови. Тук се занимавам. Почвам тук с кухнята. След това тук. Тук сме готови двора. И почвам да събираме пари за... Ще ви кажа за... Коя къща. Ето е, ето е. Аз от тогава тая бях сега харесал. Но наистина ще купуваме къщи. Да знаете. И мисля... Та къща моята, като си я обзаведа... Като си я обзаведа моята къща... Не да си живея в нея за да, някакво време. Да ми е удобничко, да ми е яко. И... Реално... Такова, колко върде... 12 минути да...
почваме купувам къщи да ги продаваме. И разпаш правя мисии, събирам пари за... Та, там беше пимата. Да, изгледам нова къща, видях го спокойно, но... Няма кей. Тът. Това беше клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да се абонирате за канала. Доставете пъти палец, да коментирате това видео, ако ви е харесал. И да го споделяш, приятели. А бях аз, Стоп Тръв Гейминг. И...